Здравейте на всички, аз съм Банко и днес ще играем Need for Speed. Това е втория епизод, ако не се лъжа. Отново ще бъдем на малката писта. 3 обиколки. Така. Пак ме пуснах. Днес е понеделник, както казах, ще мога да качвам събота, евентуално и понеделник, обаче сега заради изборите не съм и на училище сега, нали, не съм и на училище с понеделника и мога да снимам. Това е вторият епизод на Need for Speed. Така, продължаваме се. Вземаме завой с ръчна, на втора позиция съм. Подминават ми, ставам на четвърта. Така. Но аз няма да се предам. Ще ги стухан. Първата обиколка няма да съм добре на нея, защото съм четвърти вече. Тук сега има един остър завой. Така. Първата обиколка. Така. Почваме да се възвръщаме позицията. Втори съм. Но нямам намерение и първи да се опитам да стана. Така. Тази кола е с тунинга и с такова, и е с по-специален километраж. Бързичка е, добре ускорява. Този път сме с другата ми тунингована кола, този Nissan, а не с Mitsubishi, което беше в първия клип. Първия епизод. И тук много се увъртявам, ако го взема с ръчна. И губя позиция. Но тук не, че не е като на състезанията, примерно на GTA. Хора, някъде не е много правилно заводите се взимат с ръчна, някои по-такива големи, защото улееш ли с ръчна, просто няма. Ръчната се пуска от интервала. Ако не знаете, ето така. Така. Къде че съм? Ето, че се възвръщам. Позицията е този завой, го взех на ръчна и се улях и пак ме изпревариха. Така. Третата обиколка ли станаме? Така, днес също снимаме на Евротрък. Там вече клипът ще стане по-дългичък. Точно тук няма да е много дълъг, забравя ви да кажа. Сега ще се завърша. Този клип се казва Загуба. Имал съм много успешни състезания на Need for Speed. Аз там първият епизод не знам, да ви кажа, не спомням на коя позиция завърших. Ето сега не го взех с ръчна и не се улюлях. Точно то заведето и първата и втората обиколка се улюляхме много.
Ето сега тук взема ли го с ръчна и става, ето, удрям се. Тя почва, удрям се, завъртам се, улюлявам се. Просто този епизод ще се казва Need for Speed. Епизод 2. Загуба. Ето. Ей, тук и предния път се улюлях. Може да се случи нещо да завърша на трета или втора позиция. Четвърта позиция. Така. Ще приключваме с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля харесайте го. Абонирайте се за моя канал и